конски суджук. Кой обаче не е ял конски суджук, защото много е обичал коне и толкова ги е обичал, че чак се ги е крил в спалнята. Не, Стефан, спокойно. Борис Бекер. Борис Бекер, който, както знаете, прекара 8 месеца в английски затвор. Трябваше 2 години и половина, обаче го пуснаха така по-ранишко някаква програма, която си измислиха. Най-младият шампион в историята на Уимбълдън, едва на 17, беше вкаран зад решетките, защото укриваше данъци. И сега една от бившите му съпруги, Лили Бекер, разказва много любопитна история от 2017, когато данъците инспектират неговото имение в Майорка. Той има няколко коне, обаче понеже и за тях не е плащал данъци, се чуди къде да ги скрие и ги набутва в спалнята. И сега никога повече не искам жени да правите забележка на мъжете си, че си разхвърлят чорапите, че са си оставили чашата без подложка на масата и останало петно. И има такива, и то спортисти на световно ниво, които цял кон вкарва в спалнята. Представи си какво, после какво чистене след това животно, какво се случва. Ама той беше толкова закъсал, че не кон ще скрия, ами хипопотам. Защото той беше изхарчил, твърди се, 100 милиона лири, което му беше богатството. Той цялото го профука. И дължеше около 2,5 милиона заеми беше взел. И укриване на данъци. На нищо не беше плащал данъци. И беше решил да скрие поне тези коне. Ама тази сега жена, защото аз доколкото разбрах, снимат филм. Да, документален. Документален филм, и тя сега разказва всички тези работи. Мен ми е малко пък така, когато се разделят хората и сега някои се понамразват и започват да вадят кирливи ризи, и сега тази, как ти беше? Лили. Лили, да. Тази Лили сега взела да окепазява, да, Борис Бекер. Мен ми правят впечатление, че повечето жените разказват след такива раздели, разводи. Не знам дали има причини, но пък ти си представи каква ли му е спалнята на Бекер, да може 5-6 коня да влезат там. Абе, широко е живял. Като говорим за кирливи ризи и за жени, които разказват, на концерта си в Caesar Palace, Адел призовава хората да спрат да хвърлят предмети по изпълнителите, и малко да се върнем към този етикет на зрители, на слушатели, тъй като е както тя, така и много други изпълнители, Биби Рекса, Насли Лекс, Пинк, Лейди Гага дори са били замерени с всякакви предмети от тениски през мобилни телефони, което сигурно, тъй като е най-близкото подръчно средство за замеряне на изпълнител, и дори се е стигнало до хвърляне на секс играчки на сцената. Което е много странно. Секси са меки обикновено, обаче да фърлят с нещо. А, меки. Като си... То какъв е смисъл от тях тогава? Да, всъщност, толкова прав си, бельо. Жор, може би не са меки. Мен... Те са те прецакали, Галя. Искам да кажа някакви такива гумирани, а пък да ти метнат с телефон. Бети ми разказваше миналата седмица, бяха степли главата, но усетна, на коя изпълнителка беше прекъснала концерта. Ма каква е тая мания? От кога е това? В България поне тази мания с замерянето. Мен не са ме замеряли. За сега. Ето сега. Който иска, ако може да си замери телевизора в момента, да видим дали ще смее да си хвърли телефона. Но в България самата мания с замеряне на много, с много по-меки неща, с хвърлянето на салфетки, имаме такава цивилизована традиция. И другото е една история от българските сцени, от театралната сцена. Не е свързана с замеряне, но е във връзка с намесата на публиката в спектакъла. На една колежка, на една колега в младежкия театър по време на спектакъл. Много тежък, много сериозен спектакъл, при който нейната героиня, нали, пали цигара на сцената. И зрителка от залата се изправи, отива до нея и казва: "Извинете, може ли да си загасите цигарата? Ние ще си представим, че пушите." Говорим за камерна сцена, при която разстоянието е такова между артист и зрител, което е... Боже, да. Ама то не е ли забранено, между другото, да се пали на сцена? На сцена има, когато специално и описано, че се пуши и... Не знам, мене ми е странно. Пушил на 2-3 места в сцената. Но пък като ставаше по за замерване с неща, знаете ли колко бельо е фръкнало по Том Джонс и по Елвис Пресли? И ние си говорихме преди малко, това е още доброто от 60-те старо време, години, такива неща се... няма проблем да се хвърля. Да, това е друго, аз по-скоро тук от това, което разказа Севар. Някой ден с
сега. Така си мисля колко много се променя така отношението на почитателите към идола. Защото в случая това, нали, всички тези предмети, които ти спомена, аз дори прочетох, че хвърлят и прах от починали хора. Да, ние го разказвахме скоро за Пинк, съвсем скоро при нас го разказвахме. Така че вместо да проявиш уважението по някакъв нормален начин, то става деструктивно, защото на практика ти заплащаш дори да удариш, да нараниш изпълнителя. Криси, не само те се качват на сцената, ето Ава Макс, изпълнителката, имаше клипчета, как един от феновете, той не знам какъв фен, трябва да се дотиш и на сцената и шипва един шамар, което не беше разцепил окото. Аз мога да разбера, ти отиваш хем да се наслаждаваш на музиката. Какво търсиш там, ако ти не си фен на тази музика или на този изпълнител? Охраната явно не си върши работа. Той е фен, охраната го е извел, той каза, че не е искал още да нанесе удар, но понеже са го дръпнали нещо така. Инцидент. Но, ама нека да не си мислим, че хората отиват на концерт само защото обожават изпълнителя. Представете си на футболен матч, ако феновете могат да стъпят на стадиона, какво биха направили с част от футболистите. Там страстите са други все пак. Те и там хвърлят сушета и какво ли още не е. Хвърлят бяха хвърляли, той го изяде, човек. Боже, почнах да беля маст. Но от края на сезона аз съм си увелила цялата маса. Видях по ръцете си. Така, дайте ви имена реклама, през това време да боядисаме набързо. Студиото, да си оправя косата, шоуто на блондинките днес при нас, двете момичета са на гости. Севар, много ми е приятно, че и тук имаме, много си говорим, много се забавляваме. Аз ето също ри професии, какво още имаме, имаме и други неща, не се сещам. Куиз бе, как бе, куиз бе? Добре, че си тук днес. Как меки секси, граждан? Меки секси, граждан.